Здравейте, казвам се Адриана Ангелова, работя в сектор туризъм повече от 20 години. Директор бизнес развитие е моята позиция. Отговарям за хотелите на Никми, които са Гранд Хотел София, Гранд Хотел Милениум София, двата в столицата и Кингс Вали в Казанлък, който е новия ни обект в Централна България. Знаете ли, в годините, в които съм работила, започнах във времето, в което се пращаха факсове. Хартията беше едно от задължителните неща. Абсолютно всичко трябваше да е принтирано, файлирано по папки. Имахме огромни складове, но с годините действително хората намаляват целият този обем от допълнителна работа, място, в което да се съхраняват. И действително целият бранш се движи в тази посока. За мен по-скоро зелените практики започват като по-скоро спестяване на разходи. Бизнесът го прие по-скоро първо от тази гледна точка, как да спестят разходи, и в тази посока вече се надграждат различни решения. Моето лично мнение е, че колкото повече зелени практики, толкова има оптимизация в разходната част, но също така възпитаваме хората да живеят в по-здравословен свят, както помагат на себе си, така и на околните. Като цяло, фокуса в обектите ни е намаляване на ползването на хартия. Категорично. Стимулираме гостите да си получават фактурите, да кажем, не принтирани, ами по имейл, да ги видят на таблет. Ако има нещо, което трябва да се коригира и тогава да се издаде, ако е необходимо. В допълнение на това, всичките ни чаши, сламки, брошури, нямаме абсолютно никъде нищо принтирано, всичко ни е съобразено в посока на най-малък отпечатък върху околната среда. Имаме стандартните неща, които ако на 3 дни може да сменим вашите кърпи и бельо, моля оставете или не оставете и така нататък. Отпадъците в нашите хотели се събират разделно. Имаме договори с фирми, които извозват тези отпадъци отделно. За нас е важно и да разбереме къде отиват те и дали се ползват действително по предназначение. Имаме в договорка в Кингс Вали и Медикал и СПА в Казанлък, целият ни растителен отпадък отива към общинска компостираща система, която се използва в района на Казанлък. Съответно, за софийските хотели отново растителните събираме отделно отпадъци, хартията, разбира се, намаляваме изцяло, почти до минимум, освен ако не е изрично необходимо, ползването на хартия. Хотелите са дигитализирани максимално, както в конферентния център, там където има възможност за ползване на дигитални екрани, го правим максимално. Стаите са оборудвани с смарт телевизори, за да може всички менюта да са там, къде какво има, както в града, така и в хотела. Съответно, информацията да е предадена, без тя да бъде принтирана. Ползваме естествено картон, пластмаса категорично сме излязли извън ползването на пластмаса, сламки, всичките неща, които биха могли да бъдат от рециклируеми материали. Това е фокуса, в който работим във всяко едно звено при нас. Когато имаш стар обект, е малко по-трудно да се адаптираш към тези нови тенденции и желание на всички да се движиме в тази по-зелена посока. Когато сградата е нова, имаш някои бонуси, защото можеш да си я планираш така, че тя да бъде енергийно ефективна. Сградата от този тип, в който се намираме в момента в Милениума, всъщност е помислена точно в тази посока. Както стъклопакетите са в конкретни